През лятото се увеличават случаите на ентеровирусите, по-известни като летен грип. Най-често разпространените вируси са рота, ентеро и аденовирусите. Предаването им от човек на човек става по въздушно-капков и контактен път. Характерните за лятото вируси са ентероколитните вируси. Те протичат с гадене и повръщане, не много висока температура. Другите вируси, които са като зимните вируси с висока температура, се срещат много-много рядко. В повечето случаи пациентите в сегашно време са настинали от климатици, от следяне на течение някъде, без да се усетят, или пък сега започна леко да превалява, така че хора, които са ги е понамокриво, ги е наваляло, трябва веднага да се приобличат, да се нагласат. Ако те нямат такава възможност, тогава в повече случаи те настиват и това са истинска настинка поради някаква си причина. Значи можем да кажем, че променливото време напоследък влияе така на хората да по-са предразположени към настинки. Да, това е едното. Другото, което вече сутрин става студено. Голяма част от хората свикат бетона, обяче 20-30 градуса, няма да се взимам нищо, но сутрин, особено ако ходят пеша на работа и прехода, който преминават е по-дълъг, в повечето случаи също може да доведе до сутрешния така хладното време, може да доведе до такава лека настинка. Но най-вече тази година на настинките са заради климатиците. Заради това, че всъщност беше много топло навън и като пребиваваме в стаи, които са силно климатизирани така с по-ниски температури, в повече случаи това довежда до настинките. Най-застрашени от летните вируси са малките деца, допълни още доктор Кулински. Съветвам родителите, които детето им, особено деца, малки деца, 2-3 годишни, които не могат да говорят, не могат да си кажат какво искат. Ако получат такова нещо децата, трябва да се обърнат веднага към лекар, защото изчакването, особено при децата, значи диарията, както и повръщането, води до бързо обезводняване на децата и те после трудно се лекуват и в повечето случаи това лечение се провежда в болница, което не е приятно нито за родителя, нито за детето. Така че наблягам на това. Възрастните хора се оправят много по-лесно. Както при всички заболявания, самолечението не е препоръчително. Летните вируси преминават без сериозни осложнения и при адекватно лечение симптомите очумяват до няколко дни. Специалистите съветват да избягваме да пием ледени напитки и да спазваме добра лична хигиена. В горещото време да приемаме голямо количество вода и да се храним с по-леки храни.